приятели. Сега, до сега съм чел простоти. Значи, искам да кажа, че хората са много долни. Долни, обаче Господ ще ги накаже. Трябва да са сигурни в това нещо. До сега съм гледал писаници за това момче от Стара Загора, Любомир Андонов. Те без да са сигурни, че той го е писал това нещо, като някакви главни специалисти, такива глупости му пишат. Значи дайте сега едно младо момче да го замешиме във всичките игри и да го унищожиме. Да го унищожиме и да му ебеме майката и това момче да не съществува повече. Така да направим. Абе, вие сигурни ли сте да ги припишете тия глупости? Видя дъртия курица насра. Добре, вие сигурни ли сте тия работи, дед ги пишете, че това момче ги е писал? Значи аз много мразя такива буклуци. Като не си сигурен, никога няма да правите такива простоти. Те изобщо не са сигурни, момчето е в чужбина и го набеждат и край вече го и подиграват и те сега мислят, че той е с Георги. Нали, с това момче, дето нарязало момиче. И сега те, и само това. Още отварям Фейсбука, Любомир еди кой си. Отварям Фейсбука, като видя дъртия кури и се посра по серко, брадата, какви са тия глупости? Какви са тия глупости? Защо искате да ги унищожавате тия млади деца? Абе, вие нямате ли деца, да го унищожавате без да сте сигурни? Като си сигурен, като кажат по IP адрес, че той го е писал, да. Те изобщо не са сигурни, само пишат простоти. Да могат да дразнат още повече хората, да ги дразнат и да има кавга, да има интриги. Трябва да има интриги, да има вашата майка, да има аз. Трябва да има интриги, да има хубави интриги. Аз какви интриги ще ви направим на вас? Ай на здраве, да са живи и здрави моите фенове. С две приказки. Това момче изобщо не е писал такива работи. Аз ви го казвам. Не ви трябва експертиза. Аз като видя един човек, веднага мога да ви кажа кой какво прави и кой какво не прави. Защо ги унищожавате тия млади деца, Искате да ги унищожите, да ги сринете, да ги смачкате, да ги вкарате долу в земята. Това ли искате да направите? И ще ви олекне ли това нещо? Как може момчето прави видеоклип и казва, че не е виновен, някакви момиченца там потвърждават, че не са сигурни, че това момче не може да го е направи. Обаче другите брадата, та брада, она брада, така било, онака било, и пък големи специалисти излезнахте, бе. Не може. Всичко може. Могат да ми вземат моя Фейсбук и да напишат на всичките, че искам да ги еба. Абсолютно мога да ви го гарантирам това нещо. И са го правили. Мои приятелки такива глупости са пращали, дето им откраднали фейсъм. Ще им го откраднат. Като ние защитя, ще го хакнат. Как мислите ви? Така ли ще им се размине? И почват сега да пишат. Много ясно. Те сега си търсят причина. Ай на здраве, да сме живи и здрави. Малко да вземат да се стегнат тия, защото направо вече не знам. Това са... Как да кажа? Не знам да им дам определението. Просто до сега съм ги чел. Как мога да се излагате? Откъде знаете, че това момче го е писал? Откъде го знаете, че това момче го е написал сега да... това нещо, че той го е написал? Ама трябва да правим война. Да ги дразниме тези деца. И аз не знам за кого го унижават толкова. Толкова си е хубаво момчето, обаче хората са злобни. Хората, майката си я вали тия буклъци. Те на мене ми правиха номера, ама някакъв умря, някакъв се разболял от рак-мрак и майката им е бак. Те на мене ми правиха такива циркаджийски номера. Що не ми правят вече такива работи? Ще правят, ама знаят къде е църквата и свещите.
На здраве на моите приятели, да са живи и здрави. Не е хубаво така, хора, разберете го. Не е хубаво да набеждате човек, в който не сте сигурен. Ако сте 100% сигурен. Сега питате ли го това момче, майка му и татко му, ако имат Фейсбук и го гледат? И сега се притесняват, че ще го приберат. Много ясно. А не е хубаво така, бе. Какви хора сте, бе? И ни се спират. Та фирма, Петел БГ, Кокошка, едни таки откачени, само това пишат. И нарочно. И показват Фейсбука, ома деца си чатели там. Той всеки може да има такова нещо. Всеки може да има такова нещо и да заплашва по Фейсбука. И това е както го заплашваха Тагарев. Военният министър, както го заплашваха. Ко? Пуснаха си го момчето. И той по Фейсбука и мене са му заплашвали. Яла на Пловдив да видиш какво става. И какво става? И какво става? На здраве, хора, яще си, пийте си, гледайте си жените и деца и внучета, кой каквото има и се радвайте тия младите на хубав живот, да знаете. Ще стане една война, ще станем всички тогава задружни, да го знаете от мене. Молете се на Господа да не стане война, да видите тогава как са украинците, да видите те какъв курядат. Вие си правите каквото си искате. Тук и това е. Нека не дай Боже да стане една война, да видиш най-големите врагове са заедно. Най-големите врагове. Ко мислите ви? Стигате, дайте да си живеем живота, хора. Какви са тия глупости? Който трябваше си отнесе дървото. Какъв е проблема? Който си каквото си е надробил, ще си го сърба. Ама сега това момче, дай да го унищожиме. От Стара Загора това момче, аз му забравих вече името. Обаче 4 момчета ми казаха от Стара Загора, Дани, това не мога да го направи той. Той е в чужбина и той не може да го в Англия или къде е, не знам къде е, няма значение. Ама не е хубаво така. Не е хубаво така да го унищожавате това младо момче. И другите зъби ще да му изкарат и е такива глупости, колкото искаш. За какво? Аман вече от такива специалисти, аман. Ще ви дойде и вашия ред, да знаете. Аз ви го казвам. Така бил, нака бил, насрал се. И какво се е насрал? Момчето прави клип и си казва, че не е той. Как може да го набеждат, като не е той? Като не е той, как да каже, че е той? Тигате. Молете се на Господ да напази Путин. На Господ се молете, казвам ви го. И на Радев. Иначе е такъв кур голям. Няма да знаете къде ви са децата, няма да знаете къде ви са внуците и няма да знаете къде ти е жената или мъжа. Помните, аз какво съм ви казал? Само се молете на Господ. На здраве на всички мои фенове, да са ми живи и здрави. Значи, писна ми от такива глупости. Честно ви казвам. Писна ми от такива простоти да гледам някой да го оплюват. Стига тия хора. Ако някой вземе вас да ви оплюва така и да ви набежда, какво ще правите? Добре, вас почват да ви обиждат и да ви набеждат, че еди кой сте си отрепали ви. На всеки може на месенджера и на мене може да стане тази работа. Какво мислите ви? Утре и на мене може да излезе някакъв на месенджера, че аз заплашвам някой. Какво мислите ви, че не може да стане? Само, че хората мене ме познават. Това при мен не може да се случи. Аз съм християнин. Аз не съм, да ни казвам къв. При мен това няма как да стане. Искам на моите фенове и моите приятели да ми са живи и здрави, па за другите ме боли кура. Вместо да се радвате на тия хубави деца, как може да ги оплювате, бе, хора? Как може това младо дете да го оплювате? Ума младо момче го заровиха, с лопатите го заровиха като куче. Къде живеем ние, бе? Не знам каква е била враждата. Каквото и да е, това ни трябва да се прави, бе. Как ти ще посегнеш на човешки живот? Аз не мога да ги разбера какви хора има. Обаче да знаете Господ как връща. На здраве, приятели, да сте живи и здрави.
На здраве на моя приятел на Радослав от Пергишев от Цалапица. И искам да изкажа съболезнование на майката на Митко. Това е такова хубаво дете. Как може да му посегнат, бе? Как може такива хора да има, бе? Това пари да има да ти дава, не трябва да го правиш. Това е толкова... Не знам. Понякога, когато играеш една игра, като си се захванал с нея и като решиш да я приключиш, и ти приключваш. Да го знаете от мен това. Затова всеки трябва да знае коя игра почва да играе. Тука. Димитриана Паргова да се качва горе да ми мине малко, защото много ми е гадно. Така ги набеждате тия хубави деца. Знае, не знае, веднага го почва и го оплюва и вече дай да го вкараме и него в затвора, да му дадем до живот. Сега тия хора. Вие нямате ли деца, бе, хора? Вие нямате ли деца, бе? Това, който го прави, децата му ще страдат, бе. Не, снаха ме я кара. Това, което го правите, ще ви дойде на децата, тогава да видиш как боли. Защото и аз имам деца, нали знаете, аз имам и дъщеря, и син, и внучета 5 броя. Димитриана Паргова да се качва горе веднага с чашата вино. Малко така да ме разведри. Иначе много ми е гадно така, като говорят за някой. Искам да ме разберете правилно. Не е хубаво да говорите, когато не сте сигурни. Това е най-лошото нещо да набериш човек. Не си сигурен, искаш да му забудеш ножа, е така. Ама хубаво да му го вкараш ножа в гърба. Има една песен, когато застанеш на върха, всички те обичат, обаче паднеш ли долу, край. Сега ще видите на то Георги, неговите приятели, какъв кур ще му сложат. Помните, аз какво съм ви казал? Неговите деца били е така. Сега ще му турат един кур хубав, трябва да знаете, че хората са много лоши. Приятел, и като излезеш дървото и като паднеш долу и те унищожават. Ще аз кой казвам? Айде, бе! Ей го! Гледай го, идва Миленчо за гривна. Ялде! Ти то паркинг подмина ли го? А? Какво става, бати? Ти ще го подминал. Карай, няма ничего. Ти ще тръгваш, ще отиваш ли? Ще тръгваш ли? Или ще стоиш тук? Ще постоя 20 минути. Ще постоиш 20 минути. Ако искаш да се мана, аз да дойдеш седнеш тук. Това е, къде седнеш? Не седна на леглото, няма ли къде да седна? Аз съм даже и на видео, смеят се, гледай. Сега. Нека се спусат сега. Хубаво е. На видео съм, да. Какво да правя сега тук, ма дразнят разни, надеждат хора, които ми са сигурни. Значи, така го мразя това нещо. Не е хубаво сега така да те надеждат. Утре да кажат, че ти си такъв и ай си ктира, бе, моля. Не си видял. Значи, не е хубаво така. Да, 13 минути ми остана и конец. Миленчо, аз ще дам гривна, чакай. Ево!
човека на пътя ма намери гривна да му дам. А? На пътя ма намери човека да му дам гривна. Върнем се преди 30 км назад. 30 км се върна назад да дойда да му дам гривна. А? Ама знай, че като му дам, че е номер едно та гривна. А не е китайски лайна. И тези гривни, къде съм ги вкарала? Чакай да видя къде съм ги вкарала. Ето ги. Ето ги. Той няма и гривни, а гледай, той няма гривни. Гледай. Аз имам само 4 гривни. Гледай, гледай гривна. Гледай гривна за кръвно, гледай. Где ми купувате китайски буклуци? Ето обаче от тази. Ето, тази съм ти избрал аз. Отвори я, слагай на ръката и да ти е голяма, слагай ga. Виж, в Унгария ма намериха за гривни. Аз нямам вече гривни, бах му майка. Имах 12 гривни, имам само 4. 3. Така стават нещата. Който има кръвно, мръвно, веднага ма намира. Няма смисъл да ходи да ме. Такива работи. Ги хората се лекуват. Миленчо се върна 30 км назад. Его. 30 км се върна. Ама поне знай какво съм му дал. Няма. Става ли ти? Иска махане. 1-2 иска махане. Искам да си я направи за копче ли е хубаво? Няма да я махаш. Това ще го прибег. Това е хубаво. И аз нямам такова нещо. Такова нещо аз нямам. Да? Чай, ние нямаме такива работи. А? Да. Нямам такива работи. Аз съм се занимавал. Такива няма. Нямам такива работи, не знам какво ще кажа. Какво да ги правя? Аз не пуша. Аз не пуша. Трябва да снаредя багажи аз. Где да знам дали мога? А? Какво не знаеш? Нещо пуши къде? Някъде
Защо така е скочило? Ние в рамката също някакво от което лица да не дадат рамката, сметка да дадем практика с сумата. Днес като има такова нещо. Ние нямаме такива работи. Това защо е така изкучило? Разломичко. Чек сега ще видим. А ето го влезна си. Но защо е изкочило? Ето го няма. Сега го няма. На здраве, на здраве. Ама аз нямам. Какво направим? Где да знам, трябва да питаш. А, какво да ги прави тези леви? И му ще огледа. Това защо е излезнало това? Мама ти лева. Да не съм го валял аз, да го намалям. И само едното е излезнало. И защо е излезнало? Как е излезнало? Да не си е била така? Няма, той няма. Той си влезна където трябва, сега е гладка вече няма. Кой? Чакайте след малко ще се включи малко с колегата да покажа.